И здравейте, приятели! Аз съм Хиксикилър и днеска ще играем Юричи. Втори опит. Може би, да. Да. Имаше и първо видео. Беше малко краш. Да, не, крашна ни играта и да. Затова спрях клипа. Да, след това, когато аз се върнах в играта, мен ме убиха. Да, и мене. Со нещо се бъгна и не можехме да мърдаме на дит мача. И те уния ни удрят, там ние не мърдаме, гледат ни 5 минути за шаля. Брррт. Да. И убиха с ръка, много мазно. Да, бе. И ни фърляха някакви айтеми, не видях. О, той яко е. За Соник е супер якото и място. Прасета, виждам още сега. Вижте го, той хамали не вижда прасета. Той е овчар. В миналия клип го казах вече, няма смисъл да го казвам втори път. Здорово, така. Едно прасе. Имаш меч ли, бе? Не. Бия с ръце. Да ти прави ли инструменти? Да, може. Второ прасе. Абе, с ръка не ги убивай, бе. Що? Пак ми дава пържен Ама, бързо. дропва ти по-малко. Еми, Повече храна, по-добре. повече храна, по-добре, после седно. Това е Sonic Youth. Бордера е точно за тебе. Бордера е за тебе. Нищо. Бордер. Той не се мърда още. Най-обичам луди жаби. Да, хора. Епизоди на Ябълка! този сървър може и да има пак някога. Чай са. Къде е крафтинга? Къде е бордера зад мене, бе? Де го измисли? Бай, Пеню идва е там на 20 км от тебе. Правя по 2 кирки също. Та сега, въпроса на хората, които ще гледат този клип. Хикса Килър, ще качваш ли още един клип с хомито и ще качваш ли на този сервер? Може би. Ще качвам естествено. Ако хомито отново не е свободен. Ясно, брат, момче. Не знам. Айде с спида да се отдалечим. Да, what the fuck. Аз ти казах да ми направиш, ти не ми правиш. Направих ти? Къде са? Еладе. Защо не са в мене? Сега ще съм с тебе. Чай да убия той пръст. Защо са в мене? Чакай да ти дам. Ела. Дай ми 2 пържоли. Добре. Чакай. 1, 2. Чакай. Така. Ето ти... Меч, кирка, брадва, стон, кирка. Стон го пусти, работи, му пусти. О, не, лидер бърдера почва се мести. Кокошка! Той не е близко. О, заек! О, ще ти убих един куршум с 2 заека. Знаеш какво ще ти кажа? Знаеш какво ще ти кажа? Какво? Ну, заец! Ну, погоди! Има заек, бе. Имаме 10 минути, ако искаш да вземем Sugar Canes, ако намерим диаманти и такива глупости. Лата, защо ми почна да ми лагва? Вземам Sugar Canes, ама ние нямаме Ами, леда. добре, да, вземай Шуракенса, вземай си. Май да се закупаме. Още прасет. Чакай. Какво се закупавам, човек? Миналата играем по толкова много храна, а между другото миналата играем по толкова много храна. Да, аз имах 20 и някакви пържоли. Аз намерих Равин. Равин? Не, на баба Пенка къщата. Къде е Равин? На баба Пенка къщата. Той не взема кръв, не забравих. Ще да ми е готово да си паднала в работа. Че е Само пекана. някакво. Тук шла как самален. Хамален. Айрон намерих, Крипър намерих. Всичко хубаво. Да, то и аз го намирам. Арена е за мен. Момче. Стига, бе! Момче, Общо е. Крипър! Бягай! Пазя. Ето сега ще му фейл на клипа. Ау, половин сърце ми взе. На мен ми взе едно и... Гледай го! Хамален! И аз го взех. Бъгна ми в водата, бъгна съм в водата. Така аз се направя. Пещера! Взема айрана. Така. В водата имам айран. Не. Колко айран? 8. Ако искаш аз да продължа в равина ти в тази пещера. Добре, чай да видя дали пещерата не е малка. Добре, не е малка, давай. Така ще продължим. После ще срещнем, ти ще върнеш назад. Или аз. Някой май идвал. Не, той е от водата и лавата. Между другото тук не ти трябва торчовете, автоматично се свети. Да не се обиждат хората, които виждат лавата и си мислят, че някой идва. Нямам дърво, защо? Не съм чупил дърво. Той аз нямам дърво.
Сериозно. Имам крафтинг тия, бе. В смисъл, имам крафтинг, имам и пръчки. Има крафтинг, има пръчки, ама дърво няма. И ето какво ще стане, ще загубим още като почне дет мач. Лад, крипъра се катери по водата. Бах ти имелджито. Да, като казах MLG, хора в един мой свят, бях си оставил вратата отворена и някакъв крипър влиза, аз съм на втория етаж и си викам, той е долу, после ще го убия. Влизам си в крафтинг тейбъл горе и изведнъж крипър почва да се катери по стъпалата. Ако искаш аз да се кача за такова. За айрон. За такова, за дърво. Да, той Арана е отгоре на За дърво. Днеска, хора, днеска цял ден, както ми звънно се обърква да ми. О, на 2 сърца съм. На 10, на 12, извиня. Колко айрон имаш? Колко айрон имаш? Не знам. Кажи, бе, брат ми, кажи. Моята, кажи ми, бе. Чакай, че си правя армор. Колко? 12 ми остана. Ама имам фул армор. Аз пък имам 24. Аз имах 30. Да ти направя айрон меч. Да, може. Ако искаш после да се закопаем, да вземем крафтинг тейбъл и да се закопаем долу. Човек, например една братва, че да отида да щупя дърво. Ой, тук има дърво, бе. Колко дърво има тук? Много. Ама, Чай сега. Чай, не го чупи, лавата ще дойде. Чакай. Чупене. Какво? Какво беше това? Шупи се, всичко падна. Да, яго. Не Да. съм сляп. Как? Сега хора, ако ми чупи блокчето под мене и ако все едно не го направи, хубаво, че не го направи. Ама нищо, аз го взех. Не знам. Айде се закопаваме до 11 ниво, имаме 4 Ама минути. чекай, сте пошла да си направя ранкирка и ти някакъв... Айрон кирка не ти трябва. Трябва ми! Защо? По-бързе! Добре. Имам 4 дърва, тъй че няма нужда да вземем... Не, да вземем крафтинг тейбъл. Прави се айрон меч, айрон кирка. И още един. Имам за още една айрон кирка, те ще се направи 2 айрон кирки. Мали! Хвалих си! Добре. Се едно карай. Познай виж, имам 2 айрон кирки. Браво! Тъй, че ни го щупи на време. Ако Аз нямам да влезем по пещерата или айде да се копнем надолу. Ама в пещерата, ела. Ела. Ето казвам едно скришно място. Чай да взема кол. За торчи. Това е друго нещо. Предишната игра с каменната кирка нищо не мога да направя това. Аме да слизам, искаш ли? Ма аз слизам. Маменно. Ами Ние сме на 20 ниво. Дори ме. Чай сега 15-то. Вече трябва да копам надолу, защото тук много лава имах надолу. Той е ще се пак. Трябва да мерим голд, имаме една ябълка. Нали знаеш, че като изядеш златна ябълка, рейдженван и двамата? Да, що? Едва ли го. 6-то ниво е тук, дай нагоре. Как нагоре, че защо нагоре? 6-то ниво е. Ами ние Диаманти да се купаме. на 11-то. Ти виждаш ли го къде? Добре, айде, едно блокче надолу. Хоп, готово. То едно блокче не му е проблем. Няма значение, айде. Копай сега, шафтвай. Чай да служа малко торчове. Давай, слагай торфи. Така справих хора. Така, сега публиката сигурно ще пита. Ирен! Добре, хора, вече му знаете името. Той ми знае. Между другото, хора, може да го поканите в Skype, името му е Ирен Смет. Те го знаят. Такова. Ирен, Хексокилър! И ще има ли... Ние спечелихме. Какво? Да, ние спечелихме. Ще има ли поредица на Survival в този сервер? Не, И феновете ще кажат защо. защото сървъра няма хубав. Бордър стената! Ние спечелихме, бе. Давай, чакай. Да, само ние двамата сме. Ето това е първата игра, в която спечелихме. И благодаря, че гледахте, хора. И абонирайте се. И естествено. Чакай малко, и това ли е клипове? Това ще е клипа, дами и господа. Едно UFC. Ама го искаш да изиграем едно Skywars с този сървър? Хора ще ме много за малко за Skywars. Не, всъщност не. И мерси, че гледахте и до скоро.